На територията на община Кюстендил общо 1198 деца посещават яслени групи и детски градини. Яслените групи са 10 с 172 деца. Броят на групите в детските градини е 52. Броя на децата от 2 до 4 години в тях са 667. Броя на децата до 5 години са 332. Броя на децата на 6 годишна възраст са 255. Във всички 62 групи работят 236 служители, 112 от които са педагогически персонал. 51 деца на 5 годишна възраст са записани в подготвителни групи, а 6 годишните са 107. Паралелките от 1 до 4 клас са 81, като учениците в тях са 1693. Паралелките от 5 до 7 клас на територията на общината са 58, като учениците в тях са 1319. Паралелките от 8 до 12 клас са 42, като учениците в тях са 1029. В общо 227 паралелки учат 5501 ученици от подготвителните групи до 12 клас. Напусналите ученици, записани в учебните заведения на територията на община Кюстендил през 2016-2017 година, в процентно съотношение са 1,2%. Информацията е на база подадени от директорите на учебните заведения данни. От тях 41 деца са заминали в чужбина. Едно дете е напуснал поради ранен брак. Тук има нисходяща градация, защото в предходните години 2013-2014 са били 6, 2014-2015 – 4, 2015-2016 – 6, сега за една. И поради нежелание за обучение 21 ученици. Полагат се максимални усилия децата от територията на общината да посещават учебните занятия, посочи Михайла Крумова.